Здравейте, аз съм за ChocoBG. Сега ще играем Dragon Money. Тя не е на русно, аз съм заложен да е на руски. Иначе е на английски. Не знам защо, но съм объркал. И ще влюбвам някой. Не се знае кой ще се прави. И сега това яйце ми се прави. Аз ще направя. Знам точно кой. Това. И това. Чак 5 часа ще спрем. Много ура. Сега това ми е готово. Какво ще ми даде, не знам. О, да. Това ми трябва. Този не мога да го сложа, защото се влюбва. Този не знам защо не може. Не е достатъчно голям левел ли, не знам. Колко карти имам. Ще видим. 4. О, това е яко. От сега. Не знам кой да му буду брат атаката. Да, добре вече. На новият ми. Добре, искам 2. И хайде от мене да мини. Тези няма место и не ми трябват. Тези бараки ми трябват, но няма место къде ги слуша. Тук е хабитата на железния. Този не късам яйца, аз не го знам. Ще видя дали го има. Не е тук. Това и преди го имах, но мислях, че ето този го продадох. Този мисля, че да, този. Нямам енергия. Много силни тези. И ще оберем парите. Ето този е сега готов. Само да минат 5 секунди. Готов е. Макар че дадох много за него. Да, сам паничка 4. Ще го направим. Ще го направя колкото може по-голям. На 8 левел вече. Ами не ми се обръщи, няма повече. Този не знам. Ето.
Това тук съм го запълнил. Не знам дали ми е дало нещо. Ето ми ги всичките дракони, те са 20. А може най-много 257. Ето много съм и малко за това. 20 вида имам. Това са всичките. Този огнен, този въздушен, пак някакъв огнен, този трябва огън, този скали и огън, този огън, скали въздушно, това водно само, това огнено и водно, водно и камено, водно и въздушно, водно, камено и въздушно, само листа, това е въздушно и листа, скала и листа, вода и листа, листа и скала, желязо, това там на козера му се взето и скала. Този ми е любимия. Този ми е любимия, най-ма кефи, най-силен. И много ми харесва просто. Тук тези съм ги запълнил. Ето кой ми трябва. И този го нямам. Мразя. Какво този ми пречи да забера 10 диаманта? Ето аз също много го искам. Това е от огън, листо и камък. Мислих другия път да вържа камък и огън. Не. Аз знам кой ще хоча. Аз не знам, трябва ми 3 неща и не мога да го направя. Този цветкавица и камък. Всичко от цветкавица тук. Този ще мога да го направя няколко. Но за какво ми е? Всичко ли се става светкавица? Имам желязото, имам този дракон, но не е светкавича. Просто нормален такъв. Сега ще видя комбинацията. За един друг. Ще ги смеса и ще свършам клипът. Този много диаманти. Този ще го имам. Е този, ще направя. Железо и огън. Но не мога, защото е импрод. Това е от мен. Надявам се клипът да ви е харесал.